Колеги, малко време ни остана, но все пак въпроси и коментари от ваша страна и след това ще преминем към другата основна тема. Съвсем накратко това, което чухме, ефектите от договорите за свободна търговия, увеличаване на равенството, загуба на работни места, затворени предприятия, посегателство върху трудовите права, детски труд и нарушаване на човешки права. Начинът, по който те функционират или са функционирали в един или друг вариант до този момент. Въпроси или коментари от ваша страна? Вие сте. Да, заповядайте, само ще ви помоля да се представите. Разбира се. Илия Лазаров, списание Икономика. Първо, поздравления за задълбоченото изследване. И тъй като говорим в общ контекст, международен, глобален, интересувам се в чисто нашенски, така да се каже, как гледате на тези постоянни чужди инвестиции, които толкова много се прокламират и които с това споразумение, предполагам, ще нараснат в пъти, като евентуално, може би, ще бъдат занижени регулациите именно спрямо правото на труд и въобще целият трудов кодекс към госпожа Григорова. В смисъл, мисля, че ме разбрахте. Да. Ами аз мога за да не се разпростирам, ще дам един много конкретен пример. В момента се обсъжда постановление, аз съм и съветник в КТ Подкрепа, в момента се обсъжда постановление за промяна на наредбата за работа на чужденци в България, за високо квалифицирани длъжности. Това, което се опитват да направят в момента нашите управляващи е през Министерство на труда и социалната политика да отменят така наречения пазарен тест. Впрочем, подобен пример е посочен и в доклада. Пазарният тест означава фирма, която влиза на местния пазар, е длъжна първо да провери на този пазар има ли служители с достатъчна квалификация, която биха могли да заемат това свободно работно място. В момента ние, говоря за нашите управляващи, се опитваме да премахнем този пазарен тест. Защо? Защото така ще бъде много по-лесно да си внесем чужди IT специалисти. Например, тези IT специалисти, които ще внесем, те ще бъдат по-изгодни. Ако не са по-изгодни, то компаниите няма да ги докарват. Същевременно българските IT специалисти излизат в чужбина. Защо? Защото тук заплатите в сектора, макар да са едни от най-високите, те са най-високите за България. В световен, особено в европейски план, те са едни от най-ниските. Ето това ще се случи. Външните работници ще изместят българските. Нямаме нищо против външните работници, разбира се. Въпросът е, че това е начин за допълнително подкопаване на условията на труд и на заплащането в България, които и в момента са мизерни и минимални. Колеги, други въпроси? Ако позволиш само да допълня отговора на госпожа Григорова по същия въпрос. Най-напред, чуждестранните инвестиции са мит от зората на прехода, който вече малко позалиня. Имаше период, в който те достигнаха съществени нива. Към настоящия момент са ниски, а съвсем не е сигурно, че подписването на договора ще доведе до ръст на чуждестранните инвестиции. Те се плашат от лошата правна среда и сега, тъй че ако тя не бъде коригирана и не еволюира, те няма да дойдат от само себе си. Но има ефекти, които са напълно обозрими. Да речем, българската агропродукция се оказа неконкурентна спрямо добре субсидираната европейска продукция, дори в рамките на европейския общ пазар. Знаете, че миналата година след двустранното ембарго между Русия и Европа, полските картофи се насочиха към България и пометоха българските картофопроизводители. Това всичко се случва в европейския контекст. Представете си, ако навлезат и американските ГМО продукти, които са далеч по-евтини и много по-устойчиви и няма да оставят съвършено никакъв шанс на местната продукция и на местните предприемачи.
Оставям на страна вторичните екоефекти от подобно развитие на ситуацията. Ние често даваме един и същи пример. Ако между един океан и един аквариум има една стъклена преграда, аквариум е България, а океанът е Съединените щати, и махнете преградата, ясно е коя вода кого ще помете. Това ще се случи. И още едно кратко допълнение от Ваня. На мен ми се ще малко да поговори много накратко за делата, които в момента се водят срещу България, от този тип ISDS, т.е. защита на инвестициите от държавата, от държавни регулации по-точно. Напомням, делата са 2 и това е по информация на Министерство на финансите към април тази година. Има възможности да са се увеличили. Едното е на EVN, за това, че има обещана печалба от 16% по спомени, и в резултат на промени, направени законодателни промени, тази печалба е намалена. Второто дело, по което България в момента се съди, са двете фирми на небезизвестния Вълка, фирмите за почистване, Румен Гайтански, Вълка, който ни съди за това, че през 2009 година беше прекъсната концесията за почистване на София, а знаем тогава в каква тежка криза на боклука беше столицата. Общо двата иска са за около 1,4 милиарда лева. Нали си представяме, ако бъдем осъдени да платим тези глоби, какъв удар ще бъде това върху държавния ни бюджет. И само последното, знаем колко е тежка ситуацията в енергийния ни сектор. Знаем, имаше протести на работодатели, излезе един доклад на Временната комисия към Народното събрание, от който ми се ще да изчета един абзац. Един от договорите на тецовете, двата американски теца, но пише, че и в другия има подобен текст, се казва: защита на първоначалната инвестиция. Ако след отправната дата по договора настъпи промяна в законодателството, която да доведе до нови разходи, то се коригират цените на енергия за разполагаемост и за допълнителни услуги, така че да се реализира същата печалба след облагане с данъци. Нали разбираме какъв е проблема? Ние създадохме един фонд от 5%, който да взима от различните производители на енергия от техните печалби, за да може да осигурим стабилност на енергийната система. Същевременно тези фирми, които имат такива договори и в момента, те няма да плащат тези 5%, защото ние сме се ангажирали да поддържаме тяхната печалба на едно равнище. Това от мен. Последен шанс за кратък коментар или въпрос, ако е много кратък. Заповядайте, представете се, ако обичате. Ако ще ви помоля кратичко, за да може... Кратичко, съвсем телеграфно. Казвам се Тодор Капитанов и съм представител на КНСБ. Искам да изразя най-сърдечни поздравления за авторите на изследването, да ги поздравя за търпението, волята и най-вече инициативността, както и на издателите за смелостта да популяризират подобно изследване. Позволявам си да взема думата, понеже няколко пъти бяха споменати синдикатите. Аз като представител на КНСБ искам да ви кажа, че нашия колективен орган има позиция по въпроса още от 30 април и ще помоля колегата Любо Костов, който е експерт в Института за социални и икономически изследвания към КНСБ, съвсем телеграфно да ви представи позицията. Аз междувременно ще мина да ви раздам, да знаете за какво става въпрос, защото тя е доста дълга. Благодаря ви. Здравейте от мене, Любослав Костов от КНСБ. Това, което искам да кажа, е, че нашата официална позиция, обобщено, е по-скоро това споразумение ще доведе до повече негативи за икономиката. Няма да изброявам секторите по-отделно как ще рефлектират, но това, което искам да кажа е, че икономиката като цяло, не само нашата,
но и трудовия пазар в Европа е изключително динамичен. И подобен тип споразумение в тази му форма допълнително би засилил този ефект. И тук правилният въпрос, според мен, който трябва да си зададем, каква е алтернативната цена, която ние плащаме като общество, ако ратифицираме този документ евентуално. И мисля, че всички сме съгласни, че няма монетарен еквивалент на социалните последици, които касаят нашето общество, независимо от обещавания растеж на брутния вътрешен продукт, защото ако трябва да сме честни, този растеж, който той почива на иконометрични изследвания за положителни ефекти, които са на базата на много субективни критерии. Не е обективен самия анализ. Същата методология е използвана при изчислението на положителните ефекти от споразумението с нафта, мисля, и крайните резултати се много разминават с предварителните очаквания. Това, което искам да кажа, че КНСБ постави ясни предложения на последния координационен съвет за промени в процеса по преговори, които колегата току-що ви раздаде. И ако тези предложения не бъдат приети по време на предстоящите преговори, то ние апелираме към българските депутати в Европейския парламент да не подкрепят това споразумение и съответно нашата изпълнителна власт да не го ратифицира. Благодаря ви. Благодаря много на колегите от КНСБ.